Ние продължаваме. Продължаваме с една от водещите теми на седмицата, всъщност на последните седмици. Напрежение между София и Анкара. Турският посланник у нас, знаете, беше поканен в Министерство на външните работи след появата на кадри с него в предизборен клип на обединението ДОСТ, Национална партия Свобода и достоинство. По същото време турският социален министър агитира български изселници, за коя точно партия да гласуват, именно за ДОСТ. Там имаше обещания за придобивки, за отстъпки, които турската страна може да направи, за да даде възможност нашите сънародници там да гласуват. По-късно от Турското външно министерство пък критикуваха българския закон, според който в страни извън Европейския съюз изборните секции могат да бъдат най-много 35. И така, докато се стигне до вчера, когато чухме от служебния премиер Огнян Герджиков, че напрежение между България и Турция има и че той се надява по никакъв начин да не се стига до късане на дипломатически отношения. Сега ще говорим с едно от главните действащи лица в цялата тази история. Това е Орхан Исмаилов, който е лидер на Народна партия Свобода и достоинство. След минути ще чуем и последното изявление за тази предизборна кампания на лидера на ДОСТ Лютви Местан. Казвам последното, ще разберем след малко защо, защото той казва, че от тук нататък няма да прави изявления пред медиите и няма да коментира по никакъв начин никакви атаки. Сега обаче към господин Исмаилов. Добро утро, господин Исмаилов. Как сте? Притеснен ли сте? Толкова много скандали има около вас напоследък. Добър ден на вас и на вас и на вашите зрители. Изобщо не съм притеснен. Напротив, скандалите показват едно, че нашите опоненти са много притеснени. Това е истината. Притеснени вашите опоненти? Моля? Попитах от какво са притеснени. Опоненти. От какво са притеснени? Аз като гледам, всички само за нас говорят. Всички опоненти. Ами давате ДПС, поводи. Сигурно и те. Давате поводи, най-вероятно заради това. Вижте, господин Исмаилов, понеже аз много пъти съм ви чувала да казвате, че вашата партия по никакъв начин не е проекция на Ердоган, на турската държава, на интереси от Анкара в България. Кажете, след всичко, което се случи, нещата, които аз изброих в началото на нашия разговор, как ще докажете своето твърдение на практика, с факти? Те действията ни го показват. Кажете, къде, по какъв начин се намесва която и да е външна сила. Ами аз вече изброих няколко случая, по които има такива съмнения. А участието на турския посланик в предизборен клип, турски министър, който агитира... Едно са съмненията, други са действията. Чакайте напротив, малко сега. Ние не сме... Да. Съмнения, казвате. В същото време присъстваха ли кадри с турския посланник в предизборен клип на вашето обединение? Еми, доколкото разбрах, има съответни институции като СЕМ и ЦИК, които са установили присъствието. Аз мисля, че това не е най-голямата драма, защото има други партии, които се откриваха кампаниите в чужди държави и говореха на различни езици. Но, естествено, има си държавни институции, които са решили, имат такова решение. Даже доколкото знам, ние сме глобени, но ние ще търсим съответно правата. Вижте, това не е най-големия проблем. Проблема е, че естествено ние не можем да ограничим дипломати или държавници, които този клип става въпрос за почитане паметта на Туркян Чешме, на малката момиченица, която на 18 месеца е загинала по време на възродителния процес. Може би това са имали предвид вълната и тълпата хора, които застават зад обединение ДОСТ. Вижте, така че аз не виждам някаква драма. Да, няма, със сигурност няма драма в това, че турският посланник е там на Тюркян Чешма. Проблема е, че вие използвате това в предизборен клип. Проблема е какво казвате на вашите избиратели с тези кадри в този клип. Не им ли казвате Турция е с нас? Вижте, нашите избиратели, българските граждани много добре осъзнават кой е. Така че ние нищо не казваме. Ние просто искаме да покажем как толкова много хора, последователи, тръгнаха зад обединението и това е нашето послание към българските граждани. И другото, което искам да кажа, спирането на този клип стана още по-гледан този клип в социалните мрежи и така, че хората виждат и те усещат със сърцата си. То си е реклама какво за вас, казвате. Да им кажем и как го казвам. Казвате, то си е реклама за вас. Добре, имам обаче един въпрос, който е свързан с този призив, който чухме от страна на Турското външно министерство. Ние в България, чрез законодателството си, да не ограничаваме правата
да гласуват нашите сънародници в чужбина. Имате ли обяснение откъде дойде този призив? От какво беше продиктуван? Защо се появи сега от нищото при положение, че 35 секции в страни извън Европейския съюз е принцип, който законодателят прие още, струва ми се, през лятото на миналата година? Защо сега Турция реагира така? Тук може да се разсъждава по няколко направления. Първото е, 43-то народно събрание прие един закон, който задължително кара да гласуват българските граждани на съответните избори. В същото време се прие така, че да се ограничат броя на секциите на страните извън, обърнете внимание, извън Европейския съюз, както в Турция, така и в Америка и така нататък. В същото време ние говорим за права, говорим за демокрация, за свобода, и те умишлено ограничават правата на всички български граждани, които, забележете, те са прокудени от България. И в същото време ние им даваме възможност да гласуват. Това имат предвид. Ама защо така се закъсне? Всеки български гражданин има право да гласува. Защо така? Да, безспорно е така. Но първо, защо с закъснение се реагира? Защо точно сега в хода на предизборната кампания? И второ, вие нали признавате факта, че това е суверенно решение на българския законодател? Това не е прецедент, който виждаме в момента. Не ви чух? Винаги аз, като наблюдавам политическите процеси от 10-15 години насам, когато сме предизборна кампания, винаги едва ли не Турция се меси, тя е провокатор, идват автобуси, туризъм и така нататък. Това са неща, които другите опоненти няма какво да говорят, понеже не обикарят и цял ден мислят какво да измислят и по един и друг начин да въздействат върху хората. Няма нищо подобно. Напротив, ние сме българска партия, защитаваме българските интереси. Изобщо няма кой откъде да ни въздейства, дали от Анкара, дали от Вашингтон, дали от Москва. Ние защитаваме българските интереси, интересите на българските граждани, се борим за тяхната свобода, за тяхната утвърдена демокрация, не фасадна, която искаме да утвърдим демокрацията, не само тук на думи да показваме колко сме демократични, толерантни и прочие. Добре, но вие като българска партия, както казвате, и предполагам вие лично като български патриот, защото ние вие обединяваме бяхте... Ние обединяваме всички български граждани и казваме, че ние сме гражданския, модерния граждански патриотизъм. Ние не делиме хората, напротив. Ние включваме всякакви различия. И сме за обединението, за благоденствието на цялата нация. Добре, де пак питам обаче, вие като българска партия и вие лично като български патриот, защото вие бяхте доскоро и заместник министър на отбраната, на вас не ви ли е неприятно, не ви ли е неприятно като български патриот, когато отвън някой ни съветва как ние да организираме изборите си? Отвън? Естествено, че не ми е приятно. Как ще ми е приятно някой да ми казва на мене как да се организираме? Ми тогава защо не реагирахте срещу турското външно министерство, което твърди, че ние ограничаваме правата за гласуване извън територията? Вижте, аз не съм министър на външните работи и няма как да реагирам. Има си дипломатически представителства, има си служебно правителство и мисля, че те адекватно реагираха. Така че аз в какво качество да реагирам? Ето, излизам пред медиите и ви казвам. Аз не приемам каквато и да била намеса. Но в същото време пък не приемам да се приемат закони в Народно събрание, които да ограничават правата, правото на избор. Това е сакрално чувство. Как може да ограничим един човек да гласува? Защо? От какво се притесняваме? Като са български граждани, ние всички сме равни. Всеки има право на избор. Ма защо не говорихте така разпарено? Един път ги задължаваме и втори път ги ограничаваме. Защо не говорихте така разпарено преди колко повече от година ли? Кога беше прието това решение? Доста време мина. Как да не сме говорили? Аз естествено съм бил в качеството на заместник министър, не съм бил политик. Аз съм от 27 ноември. Ето, заявявам много правилно. И ще защитавам тази позиция в 44-то народно събрание. Няма как да ограничиме правата на българския граждани, независимо къде се намират да гласуват. Напротив, всяка една държава, уважаваща себе си и държи на демокрацията и на устоите на правата на човека, трябва да създава условия за гласуване. Пък това вече от там нататък е тяхно желание. Но в момента имаме закон, който е за задължително гласуване. Въпросът е, че тези битки е редно да се водят у нас, а не отвън да идват някакви, как да кажа, препоръки към нас. Мисля, че ще се съгласите с мен, че това е така. Естествено. Ние
Затова се обединихме, за да имаме глас, за да представляваме нашите избиратели в Народното събрание и тогава от трибуната на 40-то Народното събрание ще сме за отмяна на този закон. И ще внесем друг, защото аз бях в Австрия скоро с наши симпатизанти и членове на предизборна среща и митинг. Еми това е, ние по един и друг начин не създаваме условия. Нашите симпатизанти се оплакват, че това, което е прият като закон, не създава тези условия. Те трябва да пътуват по 3 часа, за да гласуват. Да, добре. Просто ако ние вместо да облегчаваме част... този процес, ние затрудняваме процеса. Ако станете част от следващия парламент, разбирам, че имате желание да ревизирате това. Вижте обаче един цитат. За да може тамошната в България динамика да се развива паралелно с динамиката в Турция, беше създадена коалицията ДОСТ. Сега цитирам турския социален министър. Негови думи, които той произнася по време на среща с български изселници в Турция. Не знам коректен ли е този превод и ако той е коректен, това как ще коментирате? Съвети от турски министър към нашите изселници да гласуват именно за ДОСТ, за обединението, защото той говори за коалицията ДОСТ. За мен това е неприемливо. Никой чуж политик няма право да агитира за коя партия да се гласува. Напротив, избирателите сами трябва да избират за кого да гласуват. Може би министъра, който е, аз не го познавам, но имал предвид да се гласува. А за конкретната партия аз нямам такава информация. Еми, ако превода е точен, той си споменава ДОСТ. Ако превода е точен, говори за коалиция. Значи, само за ДОСТ или за обединение ДОСТ? И това трябва да го уточним, защото ДОСТ е съответно отделен субект. Ние сме Народна партия Свобода и достоинство. Ние сме в обединение, така че... Коалицията ДОСТ е превода, който аз имам. Пак казвам, не знам доколко е коректен и разчитах на вас. Коалиция ДОСТ. Да, и разчитах на вас вие да го кажете. Българските добре. Граждани много добре, много хора могат да агитират и да говорят, но те сами ще усетят кои политици заслужават доверие и на базата на това те ще получат този глас. Така че аз не виждам по какъв начин те могат да влияят на този процес. Напротив, ние трябва да направим всичко възможно, да стигнем до всички избиратели и да спечелим тяхното доверие. Радва ли ви тази подкрепа, която очевидно получавате от Турция, господин Исмаилов? Какво ви носи тя? Мен ме радва всяка една подкрепа, госпожо Добрева. Всички български граждани... Иванова съм, ще трябва да ми купите риза. Да. Мира Иванова се казвам. Моля? Аз. Иванова съм, а не Добрева, и ще трябва да ми купите риза. Да, извинявам се. Добре. Добре, да продължим нататък, защото през седмицата се появи и още една тема. Когато бяха обявени, беше направена проверка за бивши сътрудници на Държавна сигурност в кандидат-депутатските листи, от името на вашата коалиция излязоха, струва ми се, 5 имена. Вие призовахте тези хора да бъдат оттеглени от листите. Първо, оттеглят ли се от листите тези хора? И второ, защо ми се струва, че пропуснахте едно име и това е името на лидера Лютви Местан? Първо, не знам дали сте забелязали, единствената партия, която няма членове в кандидат народни представители за 44-то народно събрание, представители, които са сътрудничали на бивша Държавна сигурност, това е Народна партия Свобода и достоинство. Но в коалицията за има. Затова... Листите са на коалицията, нали вижте, така? Ние сме коалиция, но ние сме отделни политически партии. Не сме едно цяло. Ние сме коалиция, обединение, ДОСТ, където включва две партии. Народна партия Свобода и достоинство, която, чието лидер съм аз, и политическа партия ПП ДОСТ. Така че ние хората, които сме предложили за кандидат народни представители, нямаме нито един, който принадлежи и е сътрудничил на бившите комунистически тайни добре, служби. Добре, но понеже все пак сте обединение. Но понеже сте обединение, кажете тези хора, които вие призвахте да се оттеглят, ще се оттеглят затова, ли в крайна сметка? Затова много ясно, точно заявихме и призовахме всички политически сили, ги призовахме да оттеглят тези кандидатури. Какво да направим повече от това? Ние не можем да им наложим, да им заповядваме, защото всяка една партия си отделен субект, има отделни задължения, отделни устави и така нататък. Но в нашата партия този проблем е много важен и ние това го подчертаваме и винаги сме били ясни
в нашата позиция. Сред тези хора, които трябваше според вас да се оттеглят, трябваше ли да бъде и лидера на партия ДОС, господин Местан? Нашата позиция е принципна и ние никога не сме коментирали конкретни имена. Извинявайте, бихте ли също повторили? Нашата позиция е принципна за всички партии да ги призоваваме да се оттеглят хората, които принадлежат към държавна сигурност. Ама и господин Местан ли... Аз не искам да конкретизирам дали... И господин Местан ли, знаете ли защо настоявам толкова по този въпрос? Защото вие хем приемате да бъдете в едно обединение с Лютви Местан и ДОС, при положение, че за неговото картонче се знае много отдавна. Хем после като излязат имената на сътрудниците, казват те да се оттеглят. Хем пък някакси Лютви Местан минава между другото. Не разбирам позицията ви. Търся принципност някаква в тази позиция. И честно казвам, не отливам. Как да разберете Честно казано, когато имаме една стратегическа цел, която си поставяме да развиеме статуквото, което 27 години разряжда и действа ветроградно на цялата политическа система или върху нашето общество, ние някои сенки в миналото и някакви картончета не могат да объркат играта. Това е истината. Тоест в името на по-голямата цел сте склонни да преглътнете това? Естествено. В този смисъл ние сме го заявили, ние сме разговаряли по тая тема и не искам да се връщам на нея и всеки път да говорим едно и също. В същото време обаче както вие е казвал говорите... господин Местан, както е казвал господин Местан, ако ние видиме някъде в неговия съзнателен живот една думичка написана собственоръчно от него, той каза, че ще се оттегли от политиката. Ние сме коалиционни партньори и ние разчитаме на думата, която и аз не съм виждал до сега. Ако вие имате такава информация, аз незабавно ще искам оттеглянето на господин Местан. Да, не, въпросът е принципен отново, защото сега рискувате като тръгнете пак... Въпросът е принципен. Затова и ние сме принципни и много ясно и категорично заявяваме. Затова нашата позиция винаги е била да знаеме кой е в политическото, икономическото и дори в духовното пространство. Ние сме проучили, разбрали кой е. Затова сме направили тая коалиция. Да, въпросът е, че когато казвам, говорите... Ако наистина видиме някъде нещо, което е записано от него собственоръчно, аз незабавно ще поискам оттеглянето на господин Местан. По същата логика трябваше да искате да видите нещо собственоръчно написано от него и за всичките останали имена, които бяха обявени, които вие призовавате да се оттеглят. Каква е разликата между тях и господин Местан? Явно, така вие си знаете, че, при положение, че нито за едните, нито за другите вижте, има достатъчно вижте, не е случайно, информация. Не е случайно, аз съм бил заместник-председател на комисията по досиета. Идеята на тази комисия беше, като се обявят тези имена, да отидат гражданите, хората, журналистите, вие, да видите кой какво е работил, кой какво е писал. Защото има хора, които са дали живота си. Но има много хора такива, които само са облагодетелствали от цялата ситуация. Да, аз като представител да. Не съм видял една дума. Но вие като така, експерт в тази област много добре знаете, че има страници, които бяха скрити, има страници, които бяха изгорени, има страници, които бяха унищожени, така че цялата истина ще научим ама друг път по отношение на така агентурното минало на някои хора. Благодаря ви, господин Исмаилов. Вие сте на предизборна обиколка, доколкото разбирам в момента в района на Търговище, така че ви желая приятен път. А ние